Спряната вода принуди шуменци от целия град да се редят на градските чешми по време на първия сняг в региона. Вода няма, спряме от снощи. И тъй просто с комшията и помагам даже на комшиите. Тук долу горе 50-60 литра. Не е нормално, трябва. Нали знаеш, неволята учи. Аварията, оставила Шумен без вода, е в поле на около 10 км от града. Заради големия дебит на теча, около 200 литра в секунда, се наложи да се отводни нива Славандула. По всички данни, които в момента имаме, се касае за разпаряне на шеф, който е на спирално заварена тръба. Това е следствие на амортизацията, която има от дългогодишната експлоатация, този водоброд. Ако всичко тече нормално и вече при възстановяването не се явят някакви допълнителни причини и нови вторични аварии, в рамките на светлата част на деня би трябвало да приключим, а през тъмната част вече на денонощието ще започне пълненето на мрежата. Заради лошите метеорологични условия в Шуменско, пък десетки населени места в четвъртък бяха без ток. Това засегна и помпените станции, които снабдяват с вода населението в 5 общини от областта.